Снайпер рекъм в България. Абе, Норо или Двера? Едно ре. Добре. Снайпер. Добре. Прочети какво си написал, Еди. Дон Еди, прочети какво си написал. Снайпер. Аре бе. Дон Еди. Снайпер рекъм. Една дума ли го написал? Една дума ли го написал, братле? Дон Еди, Фейсбук, тук ли сте Фейсбук, Дон Еди. Защо го засяках внимателно? Снайпер рекърц, една дума ли го написал, братле? Снайпер рекъм. Добре. Прочети какво си написал, братле. Прочети артистично какво си написал. След като хапнахме от това страхотно суши, съжаляваме, че нямате торта от круши. Снайпер Ентертеймент, бейби! DJ Станчо, вашите любовни! Чапите, бейби! Don't Eddie. Снайпер TV!